Тук ли са най-хубавите деца? На кое училище я да чуя? И кой град? Свиленград! И това да не са втори клас, я да попитам? Примеса кой? Първи клас! Добре дошли, мили момичета и момчета, на най-хубавия празник – Коледа. Защото на Коледа стават чудеса. Я ми помахайте с ръчичка всички. И така, време е да ви представя и една невероятна принцеса, която всички вие познавате. Това е принцесата на сънищата. Пляскаме! Здравейте, здравейте и от мен. И така, заедно ще се забавляваме. А вие готови ли сте за празник? Взехте ли си най-хубавите усмивки? Ами тогава, нека да му пляскаме за нашия специален гост. Пляскаме! Здравейте, здравейте, деца. Съм Чудесино, малкото човече, което живее по дъгата и обича да забърква много хубави чудеса за лицата. И я да видим какво е приготвил днес Чудесино. Предлагам да се качим на едно много дълго влакче след феята, принцесата на сънищата и след мен. Хайде, каня ми на влакче! Има място свободно, ето го първото ми вагонче. Айде след мен, всички на влакче! Вижте принцеса! Айде на влакче! Точно така има място. И чудово влакче. Гледаме се. Я, къде ли сме пристигнали? Ами аз мисля, че сме в правилното място в нашата коледна приказка. Всяка приказка как започва, деца? Имало? Едно прекрасно момиченце на име Добродара. И аз сега всички клекнете, защото феята на сънищата ви омагьосала. Добродара, мили деца, много обичала да прави добрини. Затова и такова чудно и било името дори. Тя обичала да помага на другарче в беда и на всички да подава ръка. Но какво се случило на Коледа, смятам да разберем сега. Добродара имала една мечта. Желая да летя от сърце, веднъж завинаги да спре злото по земята. Но как ще стане това? Може би ще й помогне първата героиня. Както си спяла, и аз спим сега, наушким само, че точно така. Пристигнала най-ледената от всички ледени принцеси. Коя е тя, мили деца? Елза. А Елза има много специална сила. Тя умее да залежда децата, нали така? Добре. И ето я първата игра. Ще станем, ще танцуваме. Когато музиката спре, замръзвате на ледени статуи, само че усмихнати и весели деца, веселушковци. Готови ли сме? Изправяме се. Спасибо. Ръчички горе. Пришко. Шек, шек, шек. Сега да видим колко сериозно сте станали в час. Сериозни искам. Сериозковци. Музика.
да бъде с родитков си. Музика! Шейк, шейк, шейк! И това си го могат. И последната статуя каква да бъде? Ревливи. Ревливи. Оле! Айде горе! Пишеме по една вълшебна шестица на корема. Добрата вълшебни. И сега имам въпрос към вас. Сега ще се появи един герой, който е главен в приказката за мръзналото кралство. Има го и в коледната приказка. Как се казва Еленчето в Арендел? Помощника на дядо Коледа? Рудо. Еленчето как се казва на дядо Коледа? Рудо. Сега при нас, при феята и при мен ще дойдат еленчетата от първи А клас при феята на сценищата. Първи Б клас за друг. Един за друг в голяма колонка. Влакче. А и Б само. Б клас къде сме? Добре. Хайде. Б клас след Алекс. Подреждаме се Б клас. Ти кой клас си? Така, подреждаме се. Надолу. Ето така. Към вратата подредени. Едно дълго влакче. Б клас, подредете се след Алекс. Подредете се след Алекс. Може ли другите два класа да поседнат малко? Вие ще играете следващата игра. А и Б клас само. А клас, подредете се, това не е плав. Чудесно. И така, при нас ще дойдат две красиви еленчета. Моля, не вникваш, само чакай, стой назад. Моля, аплодисменти за еленчета от А клас с име Цвети Елена. Цвети, пляскаме за Цвети. И при мен Алекс. За Алекс аплодисменти. Пляскаме за еленчето Алекс. И така, мили деца, в северните страни наистина остават моркови за еленчетата и ги оставят в такива дървени обувки. Едната обувка е за теб, заповядай. Другата обувка е за теб. Сега заедно с принцесата ще ви раздадем по едно морковче. Заповядай. И така, какво правиме сега? Може ли стъпка назад да отидат и двата класа към вратата, за да има място? Хайде! И за да ви затрудниме, сега ще направим един лабиринт. Каква ви е задачата, деца? Мушкате се през лабиринта, оставате в обувката на вашите еленчета морковчетата и минавате зад гърба ми в края на колонката, а вие от тази страна.
Айде, или при госпожата. Готови ли сме, Еленчета, от първи път? 3, 2, 1, старт! Давай! Бързо, храним Еленчето! Отзад! Давай! Отзад! Бързо, храним Еленчетата! Давай! Че са много гладни! Браво на Айнова клас! Мърчат моркови! Много сте бързи! Ами пляскаме за клас! Браво! Бързо, клас! Бързо! Хайде! Мисля, че и А-клас са готови. Аплодисменти за А-клас! И така, моля, чуйте колко точки ви давам. Б-клас получават 11 точки за бързина. Пляскаме! Аплодисменти! А А-клас получават 11 точки за прецизност. Аплодисменти! И сега е време да благодарим на нашите Еленчета, на Алекс и на Цвети и да се завихрим в следващия музикален танц. Готови ли сме всички на дансинга? Ръчички горе! Gangnam Style. Gangnam Style. Айде, да! 낮에는 따사로워 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 제가 그렇게 좀 낮에는 너만큼 따사로운 여자로 거의 11호 전에 원샷되는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 И всички заедно. Айде, ласото! Оп! Оп! И сега так! 숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자 이때다 아니, 왜 뭐? 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 풋풋 없냐? 많은 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 И сега кръчета нещо. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 소 내가 되는 완전 미쳐버리는 선어 너를 몰라 사상이 올полпол 떠는 선어 그런 선어 И 골랐어. Айде обратно. И барабана. Заедно. Много сте добри. 위는 너, 그 위에 나는 너. Baby, baby. Заедно. Опа, Gangnam Style, Браво и специално шапка ви свалям на вас, на всички първокласници, които на дансинга сега. Айде! Оправям се за вечера. Айде, престе. Алелуя, Супер!
Браво, браво на нас. И още една песен специално избрана от първия клас, специално избрана от първия клас. Има ли са първия клас да ги видя? Ей! Вземаме си настроение. Какво да си вземем? Коледно настроение, щипка, усмивка и още става едно вълшебство става. Какво е това вълшебство? Я ръцете горе да ви видя, да направим едно вълшебство. Айде! Браво! Аплодисменти за фристайл. Тук гледам един невероятен танц. От кой клас е? Само не мога да разбера. Като казахме за таните някой да не биде забравил да пише писмо на дядо Коледа. Още има време, който не е написал да напише. И който не е дошъл веднага да дансинга, защото следва какво? Изненада и за мен. Ето какво. Следващата игра следва. И така, нашата приказка се появява още един важен герой. Това е снежният човек, а той се казва И така, да дойдат най-палавите снежковци от първи В клас до принцесата. Бързо. Само В клас. И първи Г клас срещу мен. Г. А и Б малко да се Подреждаме на едно дълго влакче. Дълго влакче. Зад друг. Коланка, нека рожденичката да е отпред. Подреждаме се. Ти кой клас си? Г клас казах при мен. Г, като Габрово. Г клас тука. Б клас там. В клас при господина. Г пред мен. Г клас. Варна и Габрово. В и Г. Запомнете го просто. В клас като Свиленград и Г клас като Свиленград. Колонка, да, хайде подредете се. Колонка, за всички има място. И може ли Даваме една назад? стъпка назад. Бавно назад, феята ви омагьосва назад. Два снежни човека, нали така? Но те си нямат нито носле, нито очички, нищо. Сега е време да вълшебни нашите снежковци. И така, готови ли сте? Очички. Очички. Устичка. Не знам къде стои устичката. Къде? В нослето. Така.
Айде сега шала. Давай. Айде копчета сега дори на волтанчето. Пушни. Браво. Бързо, копчета надолу също. Още, давай, някъде. Добре, още копченца. За нашия Снежко. Браво на децата. Муж. И може и по-долу. Браво, голям клас. Мушките, направете го полтенцето. Дори и една ръчичка му служи, и от другата страна една ръчичка. И една шапка дори за разкош. Давай, преси. Браво, другия клас. Пляскаме! Във клас как се справиха, бе? Отлично се справиха. Тогава предлагам да завали тук при нас на дансинга една специална песен за Снежинката, дори. Готови ли сме? Айде! Ръчичките! Спи земята почерняла, спи зимен сън сънува, а снежинка нежна бяла, зимята танцува. Всички заедно! Не ви чува! Всички заедно! Сега смятам да вдигнем настроението с Още един музикален поздрав специално за вас. Има музикален поздрав, но искам да ви съобщя, че тук при нас имаме рожденичка. И тя беше певицата сега, която изпя за Снежинката. Аплодисменти! И нека да я поздравим с една от хубавите ни песни, разбира се. Специален музикален поздрав за нашата рожденичка. Всички искам да преброим до 7. Най-напред, защото нейните години са точно 7. Готови ли сте? Честит рожден ден, Валя! Нали така? Пляскаме да си жива и здрава! И пеем заедно! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! И сега ръчички горе! Че хубаво е на рожден ден и Коледа едновременно! Пляскаме! Браво! Точно така. И специално за рожденичката е една песен, избрана от всички нейни приятели, са ученици. Специално тя се казва Храница. Нека да изжелаем една храница да бъде изпълнена специално от нашата топ изпълнителка в момента Кели Никол. Специално за рожденичката и всичките.
Айде сега да направим малко вятър, и така. Браво! Ти си Куин, нали знаеш, да си кралица. Гери Николов, специално за нашите родените за всички първокласници на Данскинга. Точно така и специално за всички капол танци. Нещо латино. Хайде, къде са ви роките ръцете? Хайде да се завъртим един красив пирует. И сега ръчички горе. Мислички. И мелнички. Роби. И сега се намираме другарче. И казваме колко много го обичаме. И се въртиме. И на другата страна. Да. И готови за звездички. Браво, да. Имаме малко звездичка, коледни настроения, тези плачи, което не става едно коледно чудо. Данскинга, разбирате при нас. Ресторант Марите град, Свилеград, Първонас, Основно училище Иван Вазов. И... да ви пусна и един специален бомбон, защото вие им причате на едни поскачащи бомбони от първи клас. Специално за всички вас бомбон. Вкусен шоколадов такъв. Айде сега. Бомбон.
много бомбони, пълна кутия. И да побляскаме сега. Браво, тук виждаме един разпочен танц, фристайл тип. Сега ще изберем мис бомбони на фея на този танц. Айде сега да видим бомбоните. Айде. Браво на всички бомбонци от А-клас. До сега е време да продължим нашата приказка и отново се качваме на нашето вълшебно коледно влакче. След принцесата на сънищата. Хайде всички на влакче. Хайде, има място. Давайте, качайте се. Знаете ли, че веднъж, когато Добродар отново търсила отговор на въпроса си как да победи злото веднъж за винаги, когато феята на сънищата пристигнала и затворила нейните очички, тя се принесла в един топъл и много странен свят. При нея е дошъл най-страшният пират, а неговото име е Джак. Разбира се, това е най-безстрашният капитан, който е способен да преплува и най-силните и най-дълбоки морета. Сега при нас, ето го морето, дойде в Свиленград. Чуете ли? Само внимавайте да не се удавите. Сега при нас ще дойдат пиратите от А-клас до феята, а пиратите от Г-клас пред мен. Айде, А и Г играем този път. А-клас при мен. Г. Един сам но дълго влакче. Г-клас. А, колонка, подреди се един за друг Г-клас. Не, и момичета и момчета, целият клас се подреждаме. Бързо. Ще аплодирате. И сега аплодисменти за госпожа Вълканова, защото тя не знае, че ще ми е асистентка, и госпожа Трендафилова. Пляскаме на госпожа Трендафилова и Вълканова. Защото може ли да има пирати без море? Абсолютно невъзможно. Сега ще ви нарисуват двете прекрасни госпожи море. Момент, спокойно. Каква ви е задачата, деца? Виждате ли го морето колко е дълбоко? Точно така, чудесно се справите. А ние с принцесата на сънищата... не, нашето море има само златни и шарени рибки. Каква ви е задачата, деца? Ще трябва да се мушкате под морето, под воалчето. Идвате при нас, вземате си една рибка, оставяте я в копната долу и се връщате отново на своите места. И така, готови ли са А и Г клас? Започваме сега.
2, 1, старт! Направо беше бомба. Айде, бързо, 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 рибки си хванете. Браво на госпожите, невероятни асистентите са. Слагаме. Бързо, рибки си хванете. Браво! Бързо! Слагай, долу! Пам. И още! Бързо! Темпа! Хайде! Загуби се в поред! Давай, има още рибки! Бързо, Ваньо! Още не са свършили рибките, давайте! Всеки от една страна! Бързо, Марианчо! Брим! Айде! Още бързо! Още! И още! Още рибки има за вас! Браво на Г клас! И последните рибки, хайде, най-смелите марианци! Ето! И наистина финал! Давай, последната за тебе, Давай! И аплодисменти за двата класа, които бяха толкова бързи, толкова добри, невероятни дори. Аплодисменти за любимите госпожи, които се справиха също по най-добрия начин с помощта. И сега е време за музикални изненади. Айде, нататък! Всички заедно! Не чувам как пеете! Не ме занимавай с глупости, гледай отзад и не ме дразни. Точно така! Ще ми дойде като фейси. Не ме занимавай с глупости, гледай отзад и не ме дразни. Като при боето ти искам да те няма. Стата ти не спира, първелето ти за смяна. Кой ми показа, какво те е научила мама. Гадно ти е, че самия не мога да прескана. Вода кажа, кой ме дърпат за кола. Много хобри, бъдо, трябва ми е охрана. Знам, че си тъжен, плачеш пред екрана. На всички ни е ясно, че с размера имаш драма. You know I give some fuck, man I'm about to blow. And people be tripping, let me deliver the blow. Say it, I ain't gotta say it, cause you already know. My pockets got fatty, cause I'm a sick ass blow. И ако се това, аз ще бягам по тавана. Ще си пълня портфела и ще си пия от Аяна. Но ме яка мадама, чисто гола във вана. Вана пълна с пари, вместо с пяна. Не ме занимавай с глупости, гледай отзад и не ме дразни. По-живо да помоля напусни, душа ми дойде като фейси. Не ме занимавай с глупости, гледай отзад и не ме дразни. Не ме дразни, не ме дразни, не ме дразни, не ме дразни.
ли сега? Всички деца на дансинга. Нека да станат и те да се дойдат при нас на дансинга. Колко е по-весело, нали? Също като мислите ми са разпиляни. И Елуай, тук се справя много празници. Ето една празнична песен специално на Яна. Разбрахте ли сега? Ръцете горе. Точно така. Едно хубаво реге за всички първокласници. Въртим нашата вълшебна коледно плакче. Едно хубаво дълго коледно плакче след мен. Принцесата на зърнищата. Край ли? Така е, все още да го ползвим безплатно и жива не става. Трябва да видим ли скъпка този влак, видите? Браво!
приказка, където героинята винаги обича да ходи на гости на баба си. Ама знаете ли, че в днешната коледна червена шапчица гората украсяват елхи, защото може ли коледа без елхи? Разбира се дори. И сега ще ни помогнат малките елхички. Два класа идват. Б клас до феята и В клас до феята. В клас нареждаме се един зад друг. Полека без да се опитаме. Има място за всички. Това са децата. Сестрици и елхици, обърнете се към децата. Вие не мърдате. Оле-ле, какви чудеса стават. Разпори ръчичките, елхички. Точно така. Вижте, деца, ето е и първата ни елха. Само че аз виждам, че тя не е украсена. Ще ни помогнете ли да станат чудеса? Добре. Тогава всеки един от вас си взема по една играчка. Бавно и спокойно има за всички. Бавно и спокойно. С моята вълшебна свирка идвате по един. На всяка играчка има вързалки. Ето ги така, разтваряте ги и ги вързвате на елхичката. Веднъж, не на възел. Разбрахте ли, деца? Готови ли сме? 3, 2, 1, старт! Хайде бързо, чученца, братенца! Елхици, сестрици. Един по един. Един по един. Изчакваме се спокойно. Браво! Че хубави стават елхичките. Браво на децата! Който е готов се изтегля и прави място на другарчето си да мине. Отива най-отзад. Браво! Надолу ми Браво, браво, браво! Слагай! Хайде, бързо, бързо! Бягай, Симон, готов стой! Няма да пада. Хайде последните играчки. Бързо и може и с помощта на господина малко. Стягай силно, един път. Е, това беше. Браво! И така, вашите аплодисменти за елхичка Стаси и първи В клас. Пляскаме! И за Диана от първи В. Пляскаме и за първи В клас. Аплодисменти. Принцесо, мисля, че децата се справиха отлично с тази задача.
чували ли сте? Айде да попляскаме! Айде, готови ли сме? Кръстосваме горе. Отиваме в Лапландия направо с един специален танц. След пеята на сънищата. Хайде! Напред, назад, раз, два, три. Ляво, дясно, скок, скок, раз, два, три. Поглеждаме. Пристигнахме в Лапландия и тук са най-малките помощници на дядо Коледа, малките. Сега ще дойдат най-хубавите джудженца от първи А клас и първи В клас. Айде, този път. А клас назад лекичко, а и В клас. Аз обаче мисля, че няма джуджета и трябва да ни помогнат. Ела сега, принцесо. Една помощничка и още една. А от този клас една и една. Айде, елате тук.
Мисля да направим вълшебство. Обърнете се към класовете. Айде да кажем заедно вълшебните думи. Абракадабра, симсалабим, всички до един на джудженца да се престорим. Ами сега мисля да им облечем костюмчета, да е красив джудженец. Пляскаме за първото джудженце. Малко ще развалим прическата, ма ще ми простиш, нали? Името на играта е така. Пляскаме и за следващото джудженце. И още едно джудженце. И така, знаете ли коя е любимата игра на малките джудженца? Тя се казва панталоните на дядо Коледа. Ами сега, къде са тия панталони? Аз мисля да ги нарисуваме. Ето сега. Вижте ги колко са големи. И така. Видяхте ли ги гащите на дядо Коледа? Браво! И така, с какво ще пълним гащите на дядо Коледа? Мисля, че с подаръци вълшебни. А как ще изглеждат те, ще разберете сега. И така. Заповядай, спиш. Заповядай. Айде, заповядай. Айде. Заповядай. И още. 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 Ето. Има ли всички балончета? Добре. Винаги съм се чудил с какво са пълни гащите на дядо Коледа, но сега е време да разбера. И ако вие сте като мен любопитни, затаете дъх да видим какво става сега. Каква е играта, деца? Внимавайте! Там, откъдето се намирате, хвърляте като в кош, разтворете хубаво и се връщате най-отзад да напълним гащите на дядо Коледа. 3, 2, 1, старт! Бързо, бързо, бързо пълним гащите! Сега да извикаме. Готови ли сме? Напълнихме ли гащите? Да извикаме господин Чапкънов. Как се справиха децата, господине? Напълниха ли добре гащите? Ами, отлично, да. Пляскаме за Гъркнус, разбира се. Браво. Сега да дойде любимата госпожа на първия клас Трентапилова. Къде е госпожа Трентапилова? Как се справиха, госпожа Я-клас? Напълниха ли добре гащите? Да, децата се справиха прекрасно. Отлично! Пляскаме и за аплауз! И сега бавничко феята ще събере балончетата. А за вас има един музикален подарък. Танцуваме!
Я да видим сега каква е следващата музикална изненада. Как беше? Yo sé que soy niña, que no se te olvida. Y no soy un pecado, es un amor y pecado. Es un tabú, mi niña, es una tontería. Yo soy complicado, es un amor y pecado con mi niña Catalina. Dame una noche, mami, solo contigo me siento así. Me gusta tu cuerpo, baby, me enamoro. Cuando me amas no importa la hora. Si quieres la cama, vamos directo en la cama. Exótica, la menina, todo pasará sin ninguna. Es una noche mortal, polvo caliente, todo eso natural en mi mente. Sueño tenerte, cuando te veo me pones ardiente. Vamos a vivir en armonía, te convierto en mi poesía. Първи Б клас. Всички знаят, че джуджетата правят подаръците. Подаръци се казва и следващата игра. Ще трябва да направите гора от ръце високо горе, защото подаръка ще тръгне от вашия капитан. А това е джудженцето. Мария. От джуджет. Валя. Какво правим? Подаваме подаръка. Ръцички горе, покажете как. Точно така. Само показваме сега. Когато подаръка стигне до последното дете, последният тича и става първи. И така, докато дойдат капитаните. Последният става първи. Разбрахте ли, деца? И така, мисля, че сме готови. Внимавайте, но подаръците са чупливи и затова много внимателно да не си счупи някакъв подарък. И така, мисля, че са готови. 3, 2, 1, старт! Давай, бързо, бързо! Бързо, подавай подаръка, бързо, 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 до края! Последния до края! И последния бяга, бягай, бягай, бягай! Бързо, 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 бягай, ставай първи! Дигай ръцете горе, горе, горе! Бързо, бързо, бързо! Бързо подаръка, бързо! Бързо! Последния бяга отпред, бягай, бягай! Бързо!
леко, не хвърляме подаръка. Само го подаваме, давай. Добре. Още. Хайде, чакаме капитаните да дойдат най-отпред. Подавай. Бързо. Разпасовахте подарък. Бързо. Бягай. По най-трудния възможен начин. Бързо. Давай. Бързо. Хайде. И загубиха подаръка. Айде, гледай, спиш. Този път беше много добре. Бързо. Давай. Бързо. Не хвърляме, подаваме само. Давай. Хайде, че чупихме подаръка. Давай, темпо. Добре. Така. Бързо. Хайде, бързо. Успахте. И стъпчета назад, лекичко, назад. Всички деца една стъпка Назад. Точно така, разпораме. Още назад. Хайде. Назад. Леко. Хайде. Още, бързо. Темпо. Давай. Бързо. Подавам само. Още. И така, малко по-бързички бяха джудженцата от първи. Пляскаме за тях, 15 точки за бързина, но по нищо не отстъпваха в своята точност и прецизност на изпълнението. И първи. Пляскаме и за Г-клас. Точно така. И сега ще помоля всички да дойдете тук при мен на килимчето и да поседнете долу. Хайде, че имам изненада за вас. Помните Добродара, за която ви разказвах в началото? Тя искаше да разбере как да се справи с злото. Клякаме и затваряме уста. Веднъж, в една прекрасна нощ, много близо до Коледа, Добродара заспала и сънувала чуден сън. Пристигнала при нея феята на мъдростта и разказала, че има чудна рецепта за щастие, която се състои от 4 вълшебни пътечки. Сега всички да видя показвате едно. Първа вълшебна пътечка означава следното, деца. Помислете си какво най-силно желаете. Кратичко и ясно. Сега показваме втора вълшебна пътечка. 2. Всички 2. Помислете кой, което харче иска същото като вас.
абсолютно същото желание да има. 3! Да видя 3 пръстчета. Помогнете на своето другарче да изпълни своята мечта. И последна вълшебна пътечка. 4! Вечер късно, когато заспивате, си припомняте, че сте помогнали на своето другарче. И сте направили така, че да се умножи доброто на земята. Бъдете благословени, бъдете честити. За вас имаме много специална изненада тази Коледа. Готови ли сте да посрещнете най-фантастичния илюзионист Бати Меджик Марио? Пляскайте! Има молба към вас. Стоите само и единствено на синьото килимче, нито едно детенце на бялото, за да може всички да виждате, нали, деца? И още веднъж аплодисменти за Бати Марио. Пляскаме! Това ли са ли силните аплодисменти? Чуват ли ме всички сега? Нека ви се представя, казвам се Бати Марио и съм тук, защото специално за вас ще има една комедийна магическа програма с фокус. А заедно с Ян върват и аплодисментите! Аплодисментите! Кой за кого пляска? Първо пляскаме за вас. След това пляскаме за чудесина! И не на последно място, пляскаме! Не на мен. На кого? На вашите учители. Пляскаме За любимите учители! А сега имам една идея. Ще ми трябват асистенти. Тези, които... Тези! Прекрасни сте! Аз спирам да говоря и предлагам да започваме. Съгласни? В такъв случай, добре дошли в света на магията, майстро, музика!
И ръкопляскане за асистентите. Аплодисменти, моля, за Мечи Марио и малко назад и седнете, да може да видите по-добре. И само тези, които са на синята килимче, само те единствено ще помагат. И тези, които пасят тишина, разбира се.
предупреждаваме, не опитвате да повтаряте като бате Марио, само наблюдавате, нали? една молба. Тези деца, които се отлява от мен, моля ви, отидете назад и седете на синята част на килимчето. Моля, едни силни аплодисменти за днескашната рожденичка. Ръкопляскаме силно за тази дама. Припомни ми как се казваш? Ваня. Ваня. Имам един специален подарък за теб. Нека го направим заедно. А сега гледаме внимателно, пазим тишина и ръкопляскаме за теб.
приятели, трябва да сте седнали на синято поле. На синято килимче. 1, 2, 3, на синято килимче ти седни. Тишина запази, ръцете си ти вдигни, затвори очи и се отпусни. И не будай чекните. Моля за внимание! Изключително важно нещо е да слушате музиката. Важно нещо е да слушате това, което казвам аз. Да пазите тишина, да затворите очи и да се отпуснете. Слушаме музиката. Тишина, моля! Тишина, моля! А сега затворете очи. Отпуснете се. Тихо! Кой говори? Я да видя кой говори! Който говори не получава подарък. Първият, който не получава подарък, бармана. Мислете за нещо хубаво. Помислете за най-хубавите моменти, които са се случвали около нас. Помислете за най-хубавите моменти, които ще се случат около нас. Мислим за мама, за тате, за нашите приятели. И бавно вдигаме лявата ръка нагоре. 3, 2, 1, сега. А за да не се бъркаме, вдигаме и другата лява. Двете ръце високо нагоре. Раздвижваме двете ръце. Така не, пръстите на двете ръце. Бавно отваряме очи. Бавно сваляме ръцете надолу. И също така бавно се изправяме на крака. Бавно. Бавно. Обръщаме се един към друг. Към своят другар до нас. Даваме приятелска прегръдка. Прегръдка, моля. Задръж прегръдката. Задръж прегръдката. Пускаме прегръдката и се обръщаме към своята госпожа или господин. Погледнете госпожата или господина в очите. Кажете силно: госпожа! Господине! Силна! Погледнете госпожата, господинът в очите. И силно, ама много силно кажете: благодаря. Това ли е вашето силно благодаря? Определено обушаха всички, които са около нас, а сега на силна, но внимателна прегръдка за господинът и госпожите. Прегърнете. Внимателно, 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 внимателно! Госпожата и господинът трябва да дишат! А сега пускаме госпожата и господина. Сядаме на местата долу, сядаме на синото поле. Аз ви казвам нещо много важно. 1, 2, 3. На мястото си ти седи. Внимателно, внимателно, внимателно. Внимателно! Устичка затвори и очите затвори и устичка затвори и ушите отпуши, защото следва нещо интересно. Но ако затворите очите, 1, 2, 3, очите затвори! Очите затвори и за следващото вълшебство се приготви.
Я да отворим очички. Мисля, че чувам някакви звънчета. Имате ли някаква идея какво ще се случи? Я да погледнем към вратата. Здравейте! Мили мои момичета и момчета! Помахайте с ръка! Така! Кой е дошъл тук? Добър ден, здравей! Здравей, принцесо! Ама аз да не съм объркал мястото. Тук град Свиленград ли е? Ресторант Марица ли е това? А това да не би да са първокласниците? И сега, ако познай, значи наистина съм на точното място. От основно училище Иван Вазов, град Свиленград. Така си помислих и аз. Какво казвате? Подаръци ли питате кога ще има? Разбира се, за подаръците. Ами, кога се получават подаръците по Коледа? На Коледа, разбирате. Още има няколко дни до Коледа. Нали така? Затова не забравяйте да проверите понделките. Има ли някой, който да не се е написал още желанието за подарък? Кой? Побързайте, защото няма време. Аз предлагам, дядо Коледа много се уморил, защото има много поръчки, нали знаете, деца? Посетни малко почини си. Чакай, понеже нямате сняг и подаръците ги оставих в шейната, там горе в планината, както му казвате вие тук местните, на Курткале. Или на връх Шейновец. До там на снега. Това дядо Коледа много знае. Съм взел обаче подарък си. Всеки клас ще има от сърце. Но... Ще има. Разбира се. Понеже много сте слушали тази година, дядо Коледа е изключително щедър. Но сега първо при него ще застана първи А-клас с любимата госпожа Трендафилова. Хайде А-клас! Всички назад, малко стъпете назад. Само първи А-клас да дойде тук при мен. Само А-клас. Снимка. Хайде да направим първи етаж, втори етаж, клякаме част отдолу. Момченцата. Обърнете ми малко гръб, няма да ви се разсърдя. Точно така, само А-клас. Може ли да се дръпнат останалите? Само А-клас да се подрегят. Госпожа Трендафилова ще дойде да получи подаръка за класа, защото много сте слушали. Заповядайте да я скъсате и да има много победи с нея. И много успехи ви желаем през новата година на вас, на вашите семейства или първокласници от първи А-клас. Това беше изненадата следващата. Заповядайте да се напишете с перманентен маркер да ни ви я вземат и да си имате много победи с нея. Да спечелите всички училищни и междуучилищни турнири. И сега благодарим на А-клас. Молим да се изтеглят, защото на сцената... Нека коледен благослов от госпожата към всички нейни ученици. Да благодарим за дядо Коледа за чудесния подарък. Какво ще му кажем? Благодаря, дядо Коледа! И аз ви благодаря, мили деца. А сега се седете по вашите места там по масите, а при мен да дойдат първи Б-клас. И любимата госпожа Трампова, Б-клас. Елате тук да се снимат. Юждам състезание, учат, четат, пишат, пеят. Браво на тях, разбира се, подарък. Я да видим деца. Дядо Коледа дойде. Повядайте, госпожо, добре да се изкъсате. И сега, нека при дядо Коледа да дойде първи Б-клас. Моля, първи с любимия Б-клас. господин Чакънов. Така че винаги и за такива хубави деца подарък ще има. Заповядайте, господине, на вашия клас от Лапландия и поздрав от чечетата. Благодаря ви, мили. Весели празници, весела Коледа и щастлива нова година ви желая аз и моят екип. Заповядайте сега там на местата си, да се радвате на хубавата жълта топка, а пък при мен да дойдат първи Г-клас.
и любимата госпожа Крушина. Хайде да глас! Заповядайте тук да ви Яскаме заслужения и аплодисменти. сега заемаме местата си. Най-чаровните усмивки, моля! Good клас! Матеето или много послушни, аз чувам аплодисменти и за тях сигурно Браво, има. аплодисменти! Подарък. Госпожо, доволни ли сте вие? Слушаха ли децата до сега? Много са послушни и мисля, че всички заслужават подарък. Разбира се, подарък от сърце, една чисто нова топка ви пожелавам, да имате много участие в състезание да печелите. Благодаря ви и аз, мили първокласници, здраве, мир, любов и късмет отнесете у дома в Коледен благослов от моят екип и от страната Лапландия и от милите чучета. А вие сте написали своите пожелания, нали? Добре, не потърсите подаръците в отделките на 24-25 там, коледната нощ. И по стара българска традиция завършваме нашия хубав празник с хорце. Айде всички се разделим! Благодарим ви, мили деца. Ние от Чудесино ви желаем невероятна вълшебна Коледа. Бъдете живи, бъдете здрави, бъдете благословени и отнесете тази любов в сърцата у дома. Довиждане и до нови срещи. Благодарим ви. Вълшебства да стават в живота ви.